И прекъснаха ни записа, но сега слизаме към хижата тук, още докато не се е стъмнило съвсем. За спомен тук на поколенията да видят българската власт в последните 15 години какво успява да постигне тук. С някакво публично-частно партньорство, община Червен бряг е решила да инвестира средства в тая хижа на това великолепно място тук с гледка долу към водопадите на реката и каньона. И са инвестирали тук средства и хората са се включили, разбили се, защото могат прозорци, стени, тук тераси са били. Тук бяха едни хубави такива тераси напредка с изглед към каньона и реката. Нищо няма вече и мивките са изкъртени вътре. Голям мрак е паднал на това място, дори старата секвоя на паркинга отзад е изсъхнала, която последния път, когато съм идвал, беше жива. Покрив няма, стените подкожушени. Дори тук кедрите са ги обстрелвали с пушки отзад и има дупки издълбани в тях. И това е градено нещо тук и може би типичната за България гледка, в която крадци и мошеници, наследници уж на това, което дедите ни и бащите ни са строили, го ползотворяват и си оставят ръцете. И не ги знаем кои са, разбира се. Не са си оставили снимките тук гордо с това, което са направили. Тук съм влизал преди в тази хижа, дори не знам дали не сме изпали. Тея секвоята. Не се отсекли за материал. Имаме айлантуси тук, които не ги бърка да растат на паркинга. И така, това е хижа, съсед колко стаи има тук. Всяка стая сигурно е била с по 2 легла, това са 12 стаи от тая страна поне. И ще спускаме надолу. Да се радва ли човек? На такива работи хубава природа, обаче хората си оставили отпечатък. Луната се е появила. Към видеа рядко правим. И тук идваме рядко, един път на 15 години. Всъщност последния път, като съм идвал, мисля, че брахме. Имаше люляци, мисля, че и... Как се нарича това другото? Смрадлика. Тук е тяхното на люляците. Тук има люлякови гори. Красота. Ало? За който не е идвал, тук си спомням, като дете сме идвали на риболов и на рекичката. Имаше клен и много хубави места за малка рекичка. Имаше езеро с водни лилии и хората идваха да се къпят. Лятото беше пълно и с палатки. Че и зимата сме идвали тук, огън сме си палили. Санаториума сигурно и той е западнал. Малко по-нагоре. По-нагоре по течението, там след като се спуснеш по хълма. Има хора, които няма да ги знаят тия работи, че ги има. Може и никога да не бъдат възстановени. Но важното е, че някой си е направил скъпите къщи и си е купил джиповете. Пък другите, че се ползвали някога тук от някакви такива обществени услуги, станции и прочее. А кой го интересува? Тези другите не са важни. Важно е малцинството да се издига и да тъпче всички останали. И така. И това е от Реселец. Трябва да побързаме, защото ще се потъмна, май ще трябва да се спускаме надолу.